нашето и нашата работа. Освикърваме. Си имам цял костюм. Това се казва кошуля. Всичко на ръка е изработено. Това е памучен плат тъкан, а това е нашито на ръка. Това се слага отгоре, се нарича сукмана отгоре, върху ризата. И това се премята на така, навънка. После тия ръкави се слагат, тук така се нанизват, за да може шевицата да остане отгоре и са плетени от свекърване. Тия се казват зунки. Зунка, пак така са шевички направени и се завързват тук. Това се казва пояс. Или асълбабите ни го наричали зунг. И после нашите майки вече се го запомнили, че е пояс, като се облекат премяната и се нарежат македонските кърпи. Тук при нас имаме едно македонско братство, Тодор Александров, в лицето на Иван Бабев, който е наистина патриот и може да се каже революционер в днешни времена. Има много българи от Македония в Пловдив, така наречения Кичук Париж, и аз се надявам те да имат своя Иван Бабев, за да може да ги обединява и да може да просперира развитието на такива македонски братства или сдружения с неправителствена цел или нещо от този род. Все пак трябва да знаят нашите деца историята, откъде са тръгнали и докъде сме стигнали. Аз също съм потомък на българи от Македония, от страната на майка ми, от страната на баща ми. Те са живели по течението на Вардар. Името се е казвало Дъбово, другото е било Бобакево, известни родове, Минчеви и Балинови, които все още хората в Гърция, те са изключително населени с българи, тези села, все още ги помнят. При нас сплотяването е по-голямо. Хората наистина се чувстват много по-близки. Дори и македонският диалект е останал все още. Между другото, аз вкъщи си приказвам с майка и баща ми на македонски диалект, както и между приятели. Моите деца също знаят по-малко, дори с малко насмешка така, приказват помежду си определени думи. Ние като община наистина влагаме доста усилия за развитието на фолклора, на тези, така да се каже, неправителствени организации. Дали сме офиси безплатни, спонсорираме, даваме субсидия всяка година, да могат те да се развиват, да имат дейност. Естествено, не е достатъчно, те сами се намират спонсори. Общината замисля да направи един музей, първо за всички родове, които са били изселени тук в Несебър, с запазени снимки, данни като история. Другото по-важно, което е, искаме да изложим една изложбена зала, да направим, да изложим портрети, снимки, история на всички войводи български, които са участвали в освобождението на Македония. И лично аз се чувствам задължен и смятам, че е мой дълг да участвам в една такава направа на един такъв вид музей. Ширина широка.
преди много години, когато за първи път пристигнах в Несебър, едно от нещата, които най-много ме очуди, че местните хора говорят един диалект, който е напълно близък с моя диалект, който аз говоря, и ми направи силно впечатление това, защото не очаквах в най-крайната точка на Източна България да срещна хора, които да говорят моето наречие. И оказа се, първата ми среща с човека, който ми стана по-късно и побратим, че всъщност той е представител на една фамилия, които през 1924 година са избягали от Егейска Македония и са пристигнали в Несебър и тук са намерили своята втора родина. Оттам нататък вече в разговорите с тези хора се оказа, че това е една голяма общност, която много живо тачи и пази родовите си корени на българщината от Македония. И в тази връзка аз им споделих пък и това, което ние правиме за нашите сънародници от западните покрайни, която в крайна сметка и те, както егейските и вардарските българи, са търсили убежище от притесненията на чуждата власт. Ето защо близостта между съдбините на българите от западните покрайни и на македонците, които търсят своето второ отечество в България, ни сближи и ние през 2007 година с 35 човека от Несебър ние организирахме първото посещение на българи от Несебър в западните покрайнини, по-специално в Босилеград. Това беше една трупа на местния театър в Несебър, които изнесаха едно блестящо представление в Босилеград, Пражалец. Те разгледаха града, останаха втрещени от това колко бедно живее населението в западните покрайнини, но същевременно колко дълбоко е вродено в тех народното българско чувство. Ние имаме общи проблеми, че ние трябва обединено, съюзено да се опитваме да поставяме проблемите за българщината, особено в земите, които са останали днес в чужда власт, където българите биват подлагани на асимилация, където да си българин е основание да бъдеш и преследен. Българин се викам и не сакам да знаю, весело пеем кумички песни. Българин се викам и на нози рипам, земята радя, пушки патрони. Като тръгнахме ние за Гърция, отивам при Вуйчовците на... Трима Вуйчовци има моята баба. Отивам при Вуйчовците и с най-големия Вуйчо, той е в Солун, ще отидем в Дамян. Аз исках да отида в Дамян. Мама ми каза така: научих ти баба Траянка, леля на моята майка. Нали, баба Траянка още жива. Наистина отидохме при баба Траянка, като тихме първо в Дъбово, търсихме, казаха ни. И Вуйчето отиде по-гръцки там. Гърците ги пита. Да, казаха ни къде е. Отиваме, викнахме на порта, като видях една едра жена. Права, ама като свеж. Излезна. Добър ден, баба... търсим баба Траянка, вика. Ми аз съм баба Траянка. Влезте, мило, влезте. Ай, лайте, вика тук. Влезнахме. И отдека сте, бе, деца, как сте, ще викам, баба Траянкия. Аз съм син на Божана Курукова. По фамилия, нали? На Божана син, като ме пригърна тая жена. Сълзите ме е така. Как се казваш, Митко? Елайта, Митко. Елайта, мили. Да ви разкажам, вика, аз колко пътих, като останахме тука. Останахме тука, дойдоха една вечер гръцките яндари там. Взимат мъжът ми. Ела да се запишеш грък. Взеха ме, вика, в апсаната там, в мястото. Как да се запиша, ми, мили хора? Аз съм си българин. Как да се запиша грък? Не се записах, вика. На другата вечер идва тук други двама. Ще дойдеш, се запишеш, няма да наизлагаш. И тръгная, вика, Митко, и аз, вика, две деца има. Имахме. И аз, вика, подер него. Ей, както я порта, отида, вика, до порта единят, вика. Втора вечерта, вика, ми, няма да не излагаш. Ще се запишеш. Няма да се запишем, гръгве, мили хора.
Аз съм си българин, бе. Българин съм си, не мога да се запиша, не мога да го приема той нещо. И скарапиш това, вика, единят. Ей, тук на порта, вика го типа пред децата. И като видея, вика децата, или там, нали, деца като деца не го приели. Такова. Айде, прибрахме го, вика, и тя се заминава. Прибрахме го, вика, и си го изпратихме. Детето, вика, беше по-големичко, синът. Когато дойде, вика, партизаните, детето, вика, ще зна партизанен. Искам да се осмъсна на тия гърци, вика. Е, защо е било тая злоба? А пък вуйчето, нали казах, вуйчето грък, слуша всичко това. Вуйчето също се насълзи, кога слушаше какво са правили гърци там. И когато става партизанлъка, синът ми вика, ще зна партизанен. Отиде и кога ги гориха, нали там и казаха, до тук вече партизаните, кой къде я намери, бяга. И той казал, той вика също беше женен, две деца има. Казал, отивам, вземам си децата, по скритни пътеки бягам в България. Аз съм си българин. Кой вика, Митко, дойде, вика, си взе двете деца от къщите. Тръгна, вика, там къде го убиха, де убиха баща му, там убиха и него, вика. И зазна, вика, един пред него. Так, так, смешно, уби го. Двете деца. И я вика, дъщеря му тука. Ти дъщеря му нещо откачил. Мома, ей, голема. Така от жената, муичето, вика, тогава превъртя. Превъртя и така стана. И кога се върнахме с вуйчето в Гърция, а пък вуйчето от тука заминал 18 годишен. Вуйче Георгия. И кога се върнахме при вуйчето, вуйчето казва, ей, Митко, какво са правили нашите хора, вика? Защо, вика, тия мирни хора, вика, що са ги закачали? Дете. Как няма да се озлобяват един към друг после? От Валандово, брайковци, балиноци, до родобогданци, всичко въвжално. Три дена стана, от как е дошло, твои мръсно куче, раят, що мъчи. Фурани се палят, железа се жежат, на македонци пуста ги слагат. Хабре бугарин, кафир гаурин, орун се чини, в райо да живе. Ежегодно ние провеждаме и македонски, така наречени вечери, македонски вечер, което за нас е тематични вечер, тъй като ги посещаваме. Посещаваме ги на важни събития от нашата национална история. Например, по-миналата година ние проведахме войводска вечер на родовите, които са от войводски происход. Иван Карасулски, по майчина линия, той е от село Бозец, Енич Вардарско, от рода Делията Насове. Дирият там са дали 10-15 четника, войводи и така нататък. Но най-прославен от тях е Иван Карасулски, имам първите войводи на вътрешната организация в Дягилийско и на Ичко Димитров Гюбчето, така наречен. По мое предложение, ние поехме инициативата да издирим гроба на Ичко Димитров. Имахме сведения, че той е погребан някъде между Лудово и Градец Димир Капия. Убити от сърбите 20-та година. Този воевода, 20 години, 15-16 години е бил воевода. Намерихме начин с наши приятели, с стари снимки, които са съхранени от 1941-1942 година, е правено препогребване от неговия брат, четник при него по-рано.
но гробът беше заличен. Оказва се, че самата местност се казва Ичков гроб. Това ни ориентира, пък си в Америка, интелигентни хора така от Скопие, които са пак от този край, и те са заинтересовани и помогнаха, и ние за кратко време успяхме да установим гроба, да намерим точното место, да положим този кръст, който са положили в 1941 година неговите близки. Много дава да назрява необходимостта да издадем и някои книги за нашите беженци, тъй като най-старите хора вече си отидаха, тези, които действително са живяли по тези изконни български земи някога. Ето защо реших да издам Македонска Голгота с спомени и изповеди на беженците от Енджи Вардарско. Тя обхваща един период от 19, 20, 21 век. Основната част от книгата отразява живота, съдбата, трагичната съдба, трябва да се каже, на българския народ в този край, включително на тези, които са останали там от нашите роднини, на тази част от нашите роднини, които са преживели допълнително другите ужаси в условията вече на свободната гръцка държава, но не свободния наш роден край. С много снимков материал, оригинални снимки, които не са издавани преди това, архивни снимки, с един речник на Енджи Вардарски, говоря с повече от 2200 по-характерни думи, които не се срещат така често в нашото, в нашия книжовен език, и с много документи. Излезе миналата година и книгата Равда през горнилото на времето, където е описан на историята на село Равда преди идването на нашите бежанци от Македония, а и след това, но същевременно, заедно с това и историята на техния роден край, на сегашното българско население в Равда, на техния роден край в подолното течение на река Вардар. Освен това, ние сме вече готови пред издаване и третата книга пак за бежанците, като бежанците са един елемент от цялото съдържание на книгата, това е Полъх от Вардарския юг. В него ще бъдат поместени, в тая книга всъщност ще бъдат обнародвани повече от 100 песни, оригинални от Долновардарската област, а това са Солунския край, Енджи Вардарския, Водинския, Негушкия, Кукушкия, Дойранския, Гевгелийския район. Повече от 20 приказки, десетки умотворения, народни легенди и предания. Освен това, семейните празници, календарните празници. Отношенията между община Несебър и културно-просветното братство Тодор Александров са дългогодишни и тук искам да подчертая главната роля на господин Иван Бабев. Община Несебър винаги подпомага тези културни мероприятия, защото в нашия район има много потомци на тези бежанци от 1923 година, 26-та година, които са оставили своето родно място и са търсили, имайки предвид политическата ситуация тогава и между държавните спогодби, са намерили убежище, са намерили свой дом тук в нашия район. И ние подкрепим всички тези инициативи, които са свързани, за да може да се знае културата, да може да се знае своят бит, своят род, своя корен. И както се казва, ако дървото е без корен, бурята винаги ще го отнесе и вятъра ще го събори. Душата ми е болна птица, лети на черното море, пристанище за нея има, вековна работа се зове.
блаженство. История със славни думи написа твоето потекло. Смея, правда, мечтите.